Боровец 2016. В годината на своя юбилей, 120 години от създаването си, курортът за пореден път посрещна предизвикателството да организира състезания от най-висок ранг по ски алпийски дисциплини. Само ден след двата старта в слалома на Пампорово, елитът на европейските женски ски се мести в Рила. Предстоят нови два състезателни дни. Надпреварите са в дисциплината гигантски слалом. Денивилацията от 380 метра е доста по-голяма от тази в Родопите и ще изтиска до последно издържливостта и техниката на всяка от 60-те участнички. В първия ден 50 врати по трасето в първия манш са подредени от треньора на български отбор Стефан Георгиев. Голямото име, което пропусна стартовете в Пампорово, но е на линия за спусканията в Боровец, е водачката в дисциплината гигантски слалом Стефани Брунер от Австрия. На Боровец 2016 самоковската легенда на българския ски спорт Петър Попангелов е в центъра на вниманието. Той е основният гост на преките предавания на Българската национална телевизия. Самото присъствие на най-именития ни скиор в финалната зона на пистата Ястребец 2, прекръстена в негова чест през 2005 година на Петър Попангелов, прави осезаемо чувството за приемственост и традиция в перфектната организация. Забави смяната при преместването на тежестта. Не, получи се компресия. Тя побия просто скоростта и тя в момента, в който обръщаше ските за променя посоката, поби компресията и се получава завъртане ротация. Малко както на спускане, само че с по-малка скорост. Писта Петър Попангелов. С нейните 1851 метра тя е грижливо подготвена седмици наред от екипи под ръководството на бившия алпиец от българския национален отбор Георги Кочов. Усилията за подготовка на писта Попангелов бяха съвместни заедно с Българска федерация ски, с местната самоковска общественост, която има един дългогодишен опит в тази посока подготовка на писти. Подготвяхме се повече от 2 седмици. Пистата беше затворена и положихме много усилия и труд и много ресурси човешки за тази подготовка. Това ни изпълва с една увереност и сигурност, че сме вече готови отново да направим след 81-84 да направим световна купа, дали за мъже или за жени. Имаме готовност. Време е за гигантски слалом. Следват много силни състезатели. След нея ще дойде най-добрата италянка. Стефани Брунер от Австрия, която бе пета на гигантския слалом за световната купа в Лахау, доказва, че е номер 1 в Боровец. Колко добре прикляка ниско, когато доближи вратата, когато доближи колчето, минава близо до него, агресивно поставя ските, без някакви видими неточности до този момент. Едно солидно каране, не мисля, че закъснява някъде. Добре кара. Слалом е така нареден, че не е прекалено затворен. В зависимост от наклона има ритъм. Ето тук вече поне това е най-стръмната част от пистата, вече върти да стават по-голямо отклонение. Но... Виждаме я. Появява се тук в реално време, наистина. Тук леко се разбалансира за 100 от секундата и финал. Доста стабилно каране, тя е доста сигурна. Аз си гледах в началото на сезона на Европейска купа в Норвегия. Кара доста стабилно, продължава така и живи здрав. Смятам, че ще гледаме в първите места на световно. Остават най-добрите.
трета след първия мач Анастасия Романова. Секунда и 55 стотни изоставането им от водачката след първото спускане Штефани Брюнер. Штефани Брунер смразява конкуренцията още в първия манш, в който остави основната си съперничка швейцарката Симоне Вилд на секунда и 19 стотни след себе си. След финалното спускане Брунер намалява аванса си на 66 стотни, но това и е достатъчно за четвърта поредна победа в Европейската купа. Also die Piste war sehr gut. Пистата беше много добра. Es waren zwei gute Läufe. Von den Pisten her konnten wir hinten auch noch gute Zeiten fahren. Значи това бяха две много добри спускания и дори с по-заден номер човек имаше шанс да кара добре и да даде своето най-доброто от себе си. Ja, das war's. Първият ден на Боровец Штефани Брунер печели предсрочно Европейската купа в гигантския слалом 2 състезания преди края на сезона. Тя натрупва достатъчен аванс 338 точки пред швейцарката Симоне Вилд. Ja, ich kann mich Stefanie nur anschließen. Die Piste war super. Искам да се присъединя към Стефани. Пистата беше чудесна. Ja, ich freue mich Радвам се. über meinen zweiten Platz. За моето второ място. Ja, es ist schön hier. Хубаво е тук. Ja, es ist cool, ja. Да, смятам, че наистина се ходно тук. Третото място е за друга австрийка, Рикарда Хаазер, която завършва на секунда и 53 стотни от Брунер. Днеска беше едно много хубаво състезание. Значи такова, което не е често срещано за Европейска купа, с много зрители. Секунда и 21 стотни. Опитва се Хаазер също да бъде агресивна. В стръмната част има известни проблеми. Може би е малко по-предпазлива в последните метри. Залага повече на сигурността. Бях малко разочарован. След един много добър сезон миналата година, тя се контузи и имаше проблеми с физическото си състояние. Но мисля, че с много агресивно каране във втория манш спечели третото място. Първа стъпка за възвръщане на формата от миналата година, когато спечели Европейската купа. Марк Жирардели, единственият петкратен носител на големия кристален глобус и победител в слалома за Световната купа в Боровец през 1984 година, следи с професионално око случващото се на писта Петър Попангелов. Първо, това беше фантастично състезание, защото снежните условия бяха по-добри от повечето надпревари за Световната купа тази година. Поздравления за Боровец! И мисля също, че беше много трудно за състезателките. Пистата беше много твърда и в двата манша, на места заледена, което ги затрудняваше до края, наистина като на състезание от Световната купа. Четирите българки, завършили състезанието, най-предно класиране записва Мария Киркова. Най-опитната българка кара прецизно и завършва и двата манша за 34-та позиция. Това е перфектно състезание, няма кой да не е доволен, и също терена, времето издържа и съм доволна от някои части на моето каране. Естествено има какво още се желая, но след първите два фалстарта в Пампорово почвам да се чувствам малко по-уверено. След страхотния първи ден, състезатели, треньори и вип гости се събират на сцената пред хотел Рила за официалното откриване. Днес имаме също едно перфектно организирано състезание в първия ден от надпреварата. Утре продължаваме с втория манш и обявявам състезанието за открито. Нека по-добрите победят, нека да се насладим на майсторството на едни от най-добрите европейски скиорки. Бъдете живи и здрави, Бог да пази България!
На ски като на ски. На купон като на купон. Естествено, в разговорите след официалните речи изплуват спомените за славната ски история на Боровец от 80-те години на миналия век, свързана основно с върховете на Петър Попангелов син, които започват още по-рано. Да си ги припомним и ние. Ето извадка от впечатляващата кариера на Петър Попангелов. В 1976 година Геливере, Швеция, европейски шампион по слалом за юноши. На това европейско 76-та Петър Попангелов спечели първата си европейска титла по слалом в родното място на Стенмарк, Геливаре, Швеция. И стана европейски вице-шампион на гигантски слалом. 2 медала от европейско. Този успех и на другата година в началото, януари, отново стана европейски шампион. Това е главната, според мен, предпоставка ФИС да възложи на Боровец домакинство на Европейска купа. Тук вече 1977 година дойдоха едни от най-добрите на континента. 1980 година Ленгрис, Германия. Първа и единствена победа за българин в старт за Световната купа. С победата си 80-та година за Световната купа, единствена за сега за България, в Ленгрис, Германия, на 8 януари 1980 година, той доказа, че белият керван не е лошо понякога да спира и в Рила, защото успехите на това момче Попангелов бяха достатъчно ярки, големи. И веднага да спомена най-важните. 41 пъти е между първите 15 за Световната купа, 32 пъти е между първите 10 за Световната купа и 11 пъти е на подиума, от които 11 подиума има една победа, за която вече казах, 6 втори места и 4 трети места. Тъй като ние имахме голямо желание и в България да се провеждат такива големи състезания, тъй като бяхме дълбоко убедени, че това ще бъде един изключителен фактор за по-нататъчното развитие на ски спорта. Не само в Самоков, но и в България. Започна една предварителна подготовка за прокарването на нови писти. Писти, които до голяма степен да дадат възможност за провеждането на голями състезания по линия на ФИС, европейски, световни първенства, световни купи, каквито имаше в България, и започна подготовката на тези писти. И за чест на цялата самокорска общественост, които дадаха решителен пример със своите трудови включвания за почистването на тези писти, оформяването на тези писти. И сега в този вид, малко подобрени, разбира се, с помощта на Бороспорт, да се развият и да бъдат гони за провеждането на действително големи първенства от ранга, както и сега на Европейското първенство, световни купи. Внимание! Внимание! Прекратете разговор. Можем само да си представим как в тогавашното затворено общество през 80-те години въздейства появата на ски кумирите в Боровец. Ингемар Стенмарк, Александър Жиров, братята Фил и Стив Мер, и разбира се Петър Попангелов. Двайсет хиляди души бяха само тук около финала. А има снимка долу в хотел Рила, ще я покажа, ако искаш, от двете страни, снимана от около, където сега е старта на слалома, т.е. около 6-700 метра по трасето, където се вижда целия улей надолу до тук, до финала. По 10 души в хоризонтална редица хора, нагоре всичко това, над 35-40 хиляди души. Категорично.
след като Александър Жиров от Русия става герой на първото издание на Световната купа в Боровец през 1981 година, във второто през 1984 изгрява звездата на Марк Жирардели. Той печели първото място в слалома и второто в гигантския слалом, където триумфира Ингемар Стенмарк от Швеция. Тези двама големи майстори спечелиха съответно Жирардели слалома, а Стенмарк гигантския слалом, малко преди Олимпийските игри в Сараево, където те не можеха да участват. Може би ще прозвучи малко необичайно. Аз не мога да направя да поставя първия е бащата, втория е Пепи, или Пепи е първи, а втория е бащата. Двамата за мен са еднакво велики. Казвам велики, без да се притеснявам. Марката Боровец и Петър Попангелов остават следа и стандарт и за организаторите днес, които бяха на равнището на отличното домакинство от времето на своите предшественици. Искам да кажа, че и във връзка с това, че Боровец тази година чества 120 години, хората наистина имат страхотен ентусиазъм и знаете, много хубаво един такъв наистина стар курорт да бъде винаги на картата на света за ски състезания. С спомените до тук, време е за ден втори на гигантския слалом. С първи номер на старта е Симоне Вил. Случайно или не, двете момичета, тръгнали от първа стартова позиция, триумфират в края на деня. В първия ден това австрийката Штефани Брюнер, а днес е швейцарката Вилд. Швейцарката Симоне Вилд печели драматично гигантския слалом за Европейската купа по ски. 22-годишната алпийка е втора след първия манш, само на 33 стотни от носителката на трофея Штефани Брюнер. С прецизно финално спускане обаче, швейцарката грабва победата с време 2 минути, 15 секунди и 32 стотни. Пистата бе по-различна от вчера. В горната част трасето беше по-трудно. Във втория манш успях да се спусна по най-добрия начин. Имахме късмет и с времето. И аз съм много доволна. Искам специално да подчертая, че никога на състезания за Европейската купа не сме били обект на подобно внимание. Клара Дирес от Франция завършва втора на 37 стотни от победителката. Това бе едно много силно и интересно състезание. Трасето бе отлично подготвено и за мен бе удоволствие да се състезавам тук. Вече осигурила си титлата в гигантския слалом, Штефани Брюнер показва, че мотивацията й все още е на ниво с втори пореден подиум и третото място. Отново беше едно чудесно състезание. Днес снега беше малко по-различен, но въпреки това пистата беше отлична. Много съм доволна от моето трето място и сега спокойно мога да се прибера вкъщи. Българките през втория ден. Мария Киркова отново няма късмет и отпада в първия манш. Може би най-голямата надежда на българските женски ски в момента, Вера Асенова, записва поредно стабилно представяне и се нарежда 40-та.
за гигантски слалом е дълга и почти през цялото време наклона е голям, но това ми харесва. Михаела Кехайова и Даниела Елинова остават съответно 43-та и 44-та. Тук е много дълга писта и съм сигурна, че абсолютно всички състезателки са били изморени в последните 10 на врати. Но пистата беше добре подготвена и аз също дадох всичко от себе си. На такива състезания е много хубаво да се кара, трупа си голям опит и ти помага да се развиваш със всеки един старт. И съм сигурна, че с такива състезания ще напреднем доста, както аз, така и целият отбор. Въпреки мрачното време, трасето, подготвено от екипа на рейс директора Виктор Гичев, издържа и дори след като в края на състезанието се изсипва дъжд. Когато видиш 120-30 човека да работят като едно цяло и си разбират от работата и всички треньори и състезатели оценят твоята работа, тогава мога да се чувстваш удовлетворен. Всичко беше перфектно. Много съм доволен, че се получи едно интересно състезание. Пистата издържа при тези плюс температури. Всичко беше перфектно. Комплименти за организаторите, за самото състезание. Всичко беше идеално. Самите спускачки, австрийки, швейцарки, французойки поставят Боровец и писта Петър Попангелов наравно до топ алпийските курорти в родните си държави. Домакинствата на стартовете от Европейската купа в Боровец и Пампорово несъмнено имат голяма роля в превръщането на страната ни в постоянна величина в европейския ски туризъм. Искам да поздравя Боровец и Бороспорт за прекрасната организация. Това, което чух и от Марк, и от състезателките, беше наистина много впечатляващо и окуражаващо. Казаха, че за първи път се чувстват толкова обгрижени. Такова огромно внимание към тях, като че ли са на Световна купа, казаха. И дай Боже да имаме финали на Световната купа и тук в Боровец. Така че наистина едно много високо ниво, световно ниво, и аз вярвам, че това допълнително ще засили доверието на ФИС към България, към нас, че ние заслужаваме България всяка година да се провежда такива състезания от този ранг. Днеска виждам, че всичко е било наистина безупречно, така че това е много важно за туристите, за чужденци, пък и разбира се за всички, които идват тук, и за младите да има условия. Хората идват и заради духа. Някои ходят в Швейцария да карат ски в определен курорт, защото там карали принцесите, тук карат цариците. В Стария Боровец сме се качвали тук до Соколец с едно конче, което с едно въже ни теглише, 2-3 хванати за въжето, и после сме се спускали по пътя, който няма коли. Така че се връщам с 70 годинки назад. А ски карахте ли? Да, карах. Но сега само писалки. Това е което от години вече предпочитам. Но тук се научихте. Тук ли беше първият? Тук определено. Имам още снимки от геройските моменти с дървени ски и така нататък. Състезанието ще отмине, ще останат снимките от подиума на победителките и спомените у най-малките скиори на Самоков, които се докоснаха до големия бял керван. А това е сигурно обещание, че все някой ден, по-рано или по-късно, ще се появи и новият Петър Попангелов. Госпожи и господа, уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте тук с нас в изминалите 2 великолепни дни в Боровец.